Добър вечер, дами и господа. Започва предизборното студио по телевизия Карлово Прес. Остават броени дни до провеждане на парламентарните избори. Предизборната кампания към своя край. Тази вечер гост в студиото е заместник-председателя на Съюза на демократичните сили и коалиционен партньор на най-голямата управляваща партия, доктор Емил Кабаеванов. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер, здравейте на вас и на зрителите на Карлово. Благодаря, че откликнахте така, макар и в последните дни, в края на тази предизборна кампания на нашата покана. И има какво да си поговорим с вас, тъй като СДС продължава да бъде коалиционен партньор на ГЕРБ, така както беше и на европейските избори, и на местните избори също така. Може ли само да ни кажете, преди да продължим така в по-конкретика на въпросите, кои са опорните точки на Съюза на демократичните сили в платформата на управление с ГЕРБ за следващите 4 години? Това, че сме в предизборна коалиция ГЕРБ-СДС е продължение на едно наше политическо решение, взето в предходната 2020 година да участваме заедно на изборите за Европейски парламент. И ние продължаваме, вероятно ще продължим и за президентските избори. Но макар и коалиционни партньори, ние имаме наша програма, която е част от програмата на коалицията ГЕРБ-СДС. И аз ще се опитам за кратко време да изборя най-важните приоритети. Тъй като сега сме в пандемия, вече близо година, и виждаме слабостите в реална обстановка на българската система на здравеопазване, да започнем с здравеопазването. От цели се ще настояваме следващото правителство да има специална политика към общинските болници. Защото видяхме, че ако общинските болници не работиха, много трудно щяхме да поемем първата, втората и сега третата вълна на коронавируса. Изисква се финансиране по критерии и нещо повече. Трябва да се направи преоценка и анализ на съществуващите болници в цяла България. Защото виждаме, че има едно неравномерно разпределение София, Пловдив и Южна България като цяло. И нещо повече. Ние имаме 40, повече от 40 болници в Пловдив и над 60 в София, а виждате, че COVID, най-тежкият проблем на обществото в момента, с него се занимават няколко болници. Пловдив, държавните, университетската, няколко частни, Карлово общинската болница, Асеновград общинската болница и Първомай. Та специална политика, която включва финансиране, която включва увеличаване цените на клиничните пътеки и нещо друго. Да се облекчат условията за специализация на българските лекари. Защото един от проблемите, който караше стотици лекари, да не кажа хиляди, но вероятно са хиляди, да напуснат България да работят в други държави от Европейския съюз, е не само заплатата, а и възможността да специализират. Трябва да се отвори широко тази възможност. Само да кажа за нашите зрители, да припомня, защото сте гостувал и в качеството си на кмет на община Карлово на един път и сте коментирал, че вие ще настоявате и винаги сте го казвал, че общинското здравеопазване трябва да бъде подкрепено от държавата. Задължително. Без общинско здравеопазване оставаме без първи фронт на здравеопазване. Продължавам нататък. Ще настояваме минималната заплата, от която да започва един млад лекар, да бъде не по-малко от 2000 лева. Една медицинска сестра и другите медицински специалисти не по-малко от 1000 лева. Ще изискваме от министъра на здравеопазването и министъра на образованието да бъдат увеличени двойно приема за лекари и приема за медицински специалисти, защото легла има, сгради има, малко са лекарите и медицинските сестри. Демонополизация на здравната каса, освен национална здравноосигурителна каса, да има възможност да се надгражда по германския модел на здравеопазване. Разбира се и други неща. Продължавам в икономиката. Гръбнака на българската икономика, това е нашето разбиране, трябва да бъде малкият и среден бизнес. Ама не само да го казваме, а какви мерки предлагаме. Първо, най-после електронното управление, в което общините, държавните институции, да бъдем част от него, да облекчи лицензионните и разрешителни режими към бизнес. Бизнесът диша
по-свободно и да не му се налага да иска разрешение от държавни общински институции. На второ място, да се намали данък печалба на едноличните търговци от 15 на 12%. Да се намали данък дивиденд от 5 на 2%. Да се увеличи прага за регистрация по ДДС от 50 на 100 хиляди лева. Ето това са все реални мерки, които трябва следващото управление, ако управленската коалиция около нашата ГЕРБ СДС, да се случи. Продължавам с местното самоуправление, децентрализацията. Изключително важна. Няма богата европейска държава, в която местното самоуправление да няма възможности финансови да решава бързо и качествено ефтино проблемите на хората. Как става това? Като между 20 и 30% от данъка върху доходите на физически лица остава там, където хората работят и живеят. Това искаме ние. За да не са зависими общините от този, който управлява и да не зависят от неговото благоволение. Искаме да има стандарти и децентрализация реална. Второ ниво на местното самоуправление с изборност на областните управители и областни съвети, това ще рече регионална политика. Продължавам нататък. Двукамерен парламент, това предопределя конституционни промени. Не, СДС се коментира в миналия ден наистина, че модела на управление единствено и само може да се смени, да. И начина, и пътя е чрез смяна на конституция. Двукамерен парламент, в долната камера да бъдат представени широко местните власти и регионалните власти. В тази долна камера ще има кметове, областни управители, областни съветници, които ще работят без заплата, но ще има една малка горна камера, Сенат, да я наричам, с професионални депутати, примерно около 40 на брой, с подготвени екипи. Това трябва да бъдат старейшините на българския парламентаризъм, защото ние сме парламентарна република, нито президентска, нито премиерска. Така само че да попитам, да вдигнем нивото на парламентарната република такова, каквото искаме всички ние да го видим. Качеството ви, пак казвам, и на кмет на общината, но и политиките, които устоявате в Съюза на демократичните сили за справяне с проблема с обществения транспорт. Смятате ли, че ще дойде момент, в който наистина без подкрепата на държавата може и общините да са поставени пред едно изправено положение, в което да не могат да генерират обществен транспорт и да осигурят на хората? Напълно, много важен проблем, болезнен за региона. Сте права, ние вече втора година се намираме и изпитваме ударите от обезлюдяването, от това, че докато преди 3-4-5 години имаше конкуренция, кои превозвачи да возят по общинските, областните, републикански транспортни схеми. Сега стигаме до там, че в по-малко, по-рядко населените места, по-малките селища, няма кандидати да извършват обществен превоз на пътници. Това е голям проблем. Ако не се ускори децентрализацията и ако общините нямаме финансов ресурс, ако имаме, аз ще ви кажа как ще го решим този проблем. Ще създадем общинско предприятие обществен превоз на пътници и ще закупим автобуси и ние ще извършим тези превози. Но при тази централизация, когато приходите се отиват в Министерство на финансите и оттам чакаме те да ни бъдат върнати, ние нямаме друга алтернатива, освен да кажем на държавата. Увеличете двойно субсидията към българските общини, за да не останат селища без транспорт. Тъй като говорихме и за пандемията, вече се подготвяме и за четвърта вълна, вероятно ще има такава на есен, така слушаме в много държави. Нека да се справим първо с третата. Но не мога да ми отворя тази вратичка, ако има и четвърта вълна, предстоят ни избори сега, парламентарни, след което президентски. Смятате ли, че трябва нещо конкретно да се свърши, за да бъдем по-подготвени за четвъртата вълна? Разбира се, няколко думи за пандемията. Какво трябва да се направи? В постоянен контакт съм с общо практикуващите лекари, с медицинския център из болницата, и с частните, и с общински. В момента в Карлово имаме възможност да правим между 300 и 400 вакцинации на ден. А правим по 60. Знаете ли защо? Защото общо практикуващите лекари нямат ваксини. В днешния ден направихме възможното с транспорт на общината да помогнем така, че част от ваксините, които са необходими на общо практикуващите, да дойдат. Така ще бъде. Общината винаги ще помага, но в общински мащаб ние трябва, освен медицинския център, болницата и общо практикуващите лекари да правят между 300 и 400 вакцинации на ден следващите 3 месеца, за да постигнем едно ниво
на вакцинация над 40%, като сложим, че до тогава ще има поне 25% преминали през коронавирус. Различната му степен на заразяване и на клинична проява, ако успеем до края на месец юни да направим това, ще пречупим гръбнака на пандемията. В национален мащаб това значи до края на месец юни поне 1 200 000 вакцинирани, около 400 до 500 хиляди приболедували и около 2 милиона общо от българското население видимо се срещнали с коронавируса и още около 1 милион безсимптомно. Това значи, че четвърта вълна дори да има, тя ще бъде много по-лека от сегашната. Докато сегашната вълна виждаме, че ако месец ноември имаше по 950 карантинирани, сега вече имаме 1300 карантинирани на месец. Слава Богу, героизма, мога да без преувеличение да кажа, и издръжливостта и професионализма на лекарите от болницата, от медицинския център и на общо практикуващите ни помагат да издържим. Чрез вас искам да помоля и да призва моите съграждани. Нека да бъдем много стриктни към носенето на маски, дезинфекция на ръце и да не се събираме на разстояния по-малки от тези, които изисква санитарните мерки, да бъдем много внимателни към общи събирания. Разбира се, това не трябва да ни пречи да гласуваме в неделя, защото ще кажа нещо, в което съм дълбоко убеден. Колкото повече български граждани излезем и гласуваме, ще дадем по-голяма легитимност на бъдещия парламент, който трябва да излъчи бъдещото правителство. Легитимен парламент, легитимно правителство, това значи, че ще може да дишаме по-спокойно, че това легитимно правителство, излъчено от легитимния парламент, ще може да се справи по-добре с кризата. Ако гласуваме малко граждани, ниска легитимност, оттам нататък ще има проблеми и парламента, и управлението, и в крайна сметка ние, българските граждани. За първи път наистина парламентарните избори ще се проведат в една различна обстановка заради пандемията. Има ли притеснения сред секционните избирателни комисии, дали ще се справят в изборния ден? Каква организация? Аз лично нямам притеснения, защото ние от първия ден, от който започна организацията на изборите, работим добре, цялата администрация. Успяхме да попълним секционните избирателни комисии, дори и комисиите подвижните, които трябва да осигурят възможност на хората под карантина да гласуват. Тук има общини, където не могат да ги запълнят, тъй като страха на хората от COVID-а е реален, защото и COVID-а е реален. На нещо повече осигурихме на всички желаящи възможност да се вакцинират. Вече мога да кажа, че 90% от членовете на секционни избирателни комисии, които пожелаха, имат и ревакцинация. Така че осигурили сме дезинфекционни материали, ръкавици, еднократни и така нататък. Всичко е. Всичко възможно сме направили. Транспорт и така ще бъде и в деня на изборите. Но има един феномен, който може би вие ще ме попитате. Да, аз се сбързвам. Много кандидати за народни представители в цялата страна, дори и тук в региона на Карлово и Сопот има издигнати много дами и господа. Аз ги броих до едно време, след това спрях да ги броя. Как си го обяснявате? Първо искам да кажа, че прави чест на всички, които се изправили пред да преценят народното доверие или народната любов. Тоест да се преценят къде стоят в обществото. И наистина им прави чест. Разбира се, от всички над 20 кандидати за народни представители, според социологическите проучвания, които следите вие, следя и аз, на такива агенции, които са, да го кажем, проверени във времето, че резултатът е близък до реалния, има, мога да кажа, двама кандидати, които са с реални шансове. Това са вторите от Карловска община, втората в листата на нашата коалиция ГЕРБ-СДС, госпожа Люртова, и втората в листата на БСП, госпожа Нечева. Разбира се, това е голямото предимство на нашата коалиция ГЕРБ-СДС, че ние предлагаме възможности на десните граждани от община Карлово, ма и от цялата област, но аз говоря за община Карлово, които по някаква причина не биха подкрепили ГЕРБ, да подкрепят кандидата на СДС в листата на ГЕРБ-СДС с преференция 103. А тези, които желаят, ще подкрепят госпожа Люртова с преференция 102.
Според както говорим за социологи в последните дни, една от тези социологи, така, безспорно, наистина, вече очерта като победител на тези избори коалицията ГЕРБ и СДС. Вероятно. И тук възниква, тъй като има много, които безспорно, те всъщност не са и коментирали друг въпрос. Те са, така, или ГЕРБ ще изпревари съответно БСП, но коалицията така или иначе вече се очертава като безспорно победител на тези парламентарни избори. Но основният въпрос, големия въпрос е, ще бъде ли сформирано правителство въпреки вота и от какво зависи това? А на този въпрос ще ви отговоря с голяма доза сигурност на 4-ти след 22 часа, след като видя първите екзит полове от на агенциите. Защо? Защото са възможни няколко варианта, ние сме си ги говорили и хората ги обсъждат между тях. Разбира се, най-вероятният, тъй като и най-вероятният победител е коалицията ГЕРБ-СДС, е да бъде сформирано правителство коалиционно около ГЕРБ-СДС. Няма да е лесно. Зависи кои партии влизат. Следващия вариант е коалиция около втория за сега очертаващ се БСП. Малко вероятен вариант. Възможно е експертно правителство. Но вече тук възможно е да не може да се състави правителство, да се, както се казва, да се извърти парламентарната рулетка и да стигнем до служебен кабинет и нови избори. Но ако излезем повече хора да гласуваме, нека всеки да избере според своите предпочитания, идейни и личности, да гласува за партия или коалиция. Като гласуваме повече хора, тогава какво правителство ще има, аз знам с едно. То ще бъде достатъчно легитимно да взема достатъчно мъдри и силни решения. Иначе изпадаме в една възможна или възможни парламентарни кризи и избори. Това за България не е полезно. Аз бих казал така, подкрепете коалицията, в която са ГЕРБ и СДС и други малки десни партии, защото решенията, които предлага в програмата си коалиция, чухте нашите на Съюза на демократичните сили, чели сте и тези на ГЕРБ, предполагат едно стабилно управление и излизане от кризата. Наистина последни два въпроса. Кои са потенциалните коалиционни партньори на вашата коалиция и кой повече се доближава до новия мандат? Отново се оповавам на господин Румен Христов, председател. От миналия ден той каза ВМРО или коалиция на ФСБ Воля. Кой е по-предпочитаният коалиционен партньор? Аз би казал така. По-важно е дали ще има достатъчно наглас. Воля, тук не отивам към името на една коалиция, Воля като настройка на народните представители, бъдещите, да се сформира едно коалиционно правителство, защото то ще бъде такова. Не бих се заключил само да, например, ВМРО са един от възможните партньори. Но според мен трябва да се водят разговори с другите сигурни за сега, като има такъв народ, като да, България, защо не, въпреки че виждаме, че в колкото кампанията доближава своя край, се обострят, така, езика става по-остър, но когато става въпрос за България, за криза, за икономика, за живота на хората, трябва да се намира общ език. Аз в вашето студио няколко пъти съм призовавал и това и предишното Народно събрание и президента, най-накрая ние трябва да имаме българска национална доктрина за следващите поне три десетилетия. Това, че сме част от Северноатлантическия пакт, НАТО и Европейски съюз, не е достатъчно. Има съседни нам държави, които изпълняват своите национални доктрини. България се нуждае от национална доктрина. А за да има национална доктрина, това значи, че парламентарните партии в огромната си част, две трети от тях и две трети от българските граждани, трябва да се обединим зад усилията, които държавното управление, местната власт и всеки един български гражданин трябва да положи в следващите години, за да видим България там, където на нас не се иска. Една стабилна, просперираща държава, повече българи в България, отколкото в чужбина, и живота на хората да бъде по-балансиран, да има радости повече, защото тази пандемия доста ни натъжи, доста психиката ни оказа влияние върху психиката, а стабилност,
Добър живот се постига, когато две трети от народа и политическата класа е обединена зад едни принципи, зад едни задачи, които трябва да изпълним следващите години. И наистина последен въпрос. Смятате ли, че може този път жителите в България, българите да гласуват и да покажат един нов начин на гласуване? Дали ще гласуват повече за партия и коалиция или ще сме свидетели на преференциалния вот, който ще наделее на тези парламентарни избори? Мисля, че ще има, ще има комбинация от двете. Вероятно няма да са много местата, на които ще има пренареждане. Говоря в големите партии, които имат реален шанс да съставят правителство. Защото 7% не са малко. Не са много, но не са и малко. Класическия пример за мажоритарно гласуване са местните избори. Аз искам обаче, освен местните избори, да имаме и регионални избори. Тоест, пак се връщам на въпроса за Конституцията. Да си избираме областните управители, областните съвети, дали ще ги наричаме областни или регионални. Да имаме регионални бюджети. Тоест, да покажем, че доброто управление тогава, когато местната власт, общините, на второ место областите, които не трябва да са 28, а трябва да са 5 или 6, и държавната власт ръка за ръка решаваме проблемите на хората, там където работим и там и с каквито компетенции са ни натоварили нашите съграждани. Аз много благодаря за това участие, че успяхте да бъдете натоварената програма. В качеството да гласуваме председател на седмица да бъдете тук. Да гласуваме повече. Благодаря ви, доктор Кабаеванов. Успех на коалицията на предстоящия парламентарен вот. Гост в студиото на предизборно студио Карлово Престили беше заместник-председателя на Съюза на демократичните сили, доктор Емил Кабаеванов. СДС, знаете, че е коалиционен партньор на най-голямата управляваща партия ГЕРБ. Не пропускайте да бъдете с нас и утре вечер в последното предизборно студио, в което ще гостува отново втори в листата на коалицията за Пловдив област, госпожа Данка Лютова. Тя ще е тук, защото имаше голям отзвук от първото участие в телевизия Карлово Престили и ще отговаря на конкретни въпроси. Бъдете с нас и утре. Благодаря ви, че бяхте с нас и тази вечер. До нови срещи! Купуването и продаването на гласове е престъпление.